Ако искаш глас скин без несъвършенства, то това видео е за теб. Днес ви представям новата тека линия на Skin 1004, в която аз се влюбих. Какво е тека? Накратко, това е пречистена и концентрирана форма на центела, която действа много по-бързо, за разлика от стандартните им синя и жълта серия, които са главно за ежедневна хидратация и успокояване. Тека продуктите са по-мощни и създадени за по-сериозно възстановяване на бариерата и изглаждане на кожата. От едната страна на лицето нанасям от синята хиалотека. Тя комбинира концентрирана центела с хиалуронова киселина. Първата стъпка е тонерът. Той има лека млечна текстура, която попива бързо, не лепне и веднага оставя онзи стъклен ефект. Оттам идва и името му. След това продължавам с ампулата. Тя хидратира в дълбочина и дава на кожата много сочен вид. За финал нанасям от крема, който хидратира, подобрява еластичността и поддържа кожата стегната и гладка. Тази серия е перфектна, ако кожата ви е суха, дехидратирана и има нужда от блясък и обем. От другата страна преминавам към жълтата тека серия. Тук концентрираната центела е комбинирана с серамиди и пептиди. Като първа стъпка нанасям от тонера. Той моментално успокоява кожата и премахва зачервяванията. Продължавам с ампулата. Тя е много подходяща, ако имате раздразнения и също така бързо възстановява увредената кожна бариера. Както виждате, аз имам доста несъвършенства и като цяло проблемна кожа. За финал нанасям и от крема, който се усеща много леко и на мен много ми харесва. Ако трябва да ви препоръчам само една от тези две серии, не мога, защото аз много харесвам и двете. Използвам жълтата главно в сутрешната си рутина, тъй като я усещам по-лека и, както казах, се отразява много добре на моята проблемна кожа, а синята използвам главно в вечерната си рутина. И продукти са налични в сайта на Беркер, където може да ги откриете, а код Михаела ви дава и допълнителна отстъпка. Чао и до скоро!